Управленски грешки. Как да ги избегнем? Всеки мениджър може да прави грешки, но разликата между успеха и провала е как реагираме на тях. Останете с нас, за да разберете кои са най-често срещаните управленски капани. Една от най-големите грешки е липсата на ясна комуникация. Без нея екипите се чувстват изгубени и демотивирани. Разберете защо е важно да поддържаме отворен диалог. Друго препятствие е микроменеджментът. Това забавя процесите и деморализира служителите. Научете как да се доверявате на екипа си и да делегирате ефективно. Пренебрегването на обратната връзка може да забави развитието на организацията. Разберете колко важна е обратната връзка за подобряване на работната среда и продуктивността. Сега, когато знаете как да избегнете тези грешки, приложете тези съвети на практика. Абонирайте се за канала ни за още полезни съвети и помогнете на вашия екип да процъфтява.